Има различни видове татуировки. Всички те ли могат да бъдат подложени на обезцветяване? Да, професионални, непрофесионални татуировки, перманентен грим, травматични татуировки, всички те могат да бъдат подложени на обезцветяване. Но докато при професионалните татуировки, направени с качествени бои, ефекта от процедурата е много добър, то при непрофесионалните или травматичните ефектът е по-слаб и трудно постижим. Успешно се обработват татуировки, при които са използвани тъмни осветители, като черно, тъмно, синьо, кафяво и сиво, а така също и татуировки в зелен и червен цвят. Почти не реагират жълтият, белият и светлосиният оцветител. Как се справяте във вашите студия с този проблем? Може ли да се обезцвети татуировка безследно и без да се увреди кожата? В нашите лазерни центрове обезцветяването на татуировките се извършва с така нареченият Q-Switch лазер, генериращ супер кратки импулси, но същевременно с огромна върхова мощност. Именно тази висока мощност осигурява ефективността на процедурите. Излъчваната светлина е в два спектъра – инфрачервен, използван за обезцветяване на тъмните оцветители, и светлина в зеления спектър, използвана за зелени и червени оцветители. Лазерната светлина се поглъща от пигментните вещества, при което гранулите на оцветителите се взривяват на множество малки частици, чието размер позволява те да преминат безпрепятствено през стените на лимфните съдове и да се отделят от организма по естествен път, като същевременно процедурата не уврежда целостта на кожата. Оцветителите реагират послойно, т.е. при всяка процедура светлината се поглъща от най-повърхностно разположените пигментни вещества, които реагират и се изхвърлят от организма в рамките на 3-4 седмици. При следваща процедура реагират останалите по-дълбоко разположени оцветители и по този начин цветът на татуировката постепенно избледнява до пълно изчезване. Броят на процедурите зависи от качеството на оцветителя, от начина на нанасянето му, от дълбочината и плътността му в кожата. Има ли значение цвета на кожата при курса за отстраняване на татуировката и има ли странични явления? При мургава или кожа с стен в продължение на курса за премахване на татуировка може да възникне временна диспигментация на обработваната зона. Непосредствено след процедурата се наблюдава лек отток и зачервяване около самата татуировка.